Единствената машина на времето, позната на човека. 9-милиметрово любовно писмо, насочено към сърцето ти. Превърта записа на живота ти до момента, в който направиш грешката да започнеш да записваш. Поредната задушна нощ, суха и безветрена, от типа, който кара хората да вършат потни и потайни неща. Но шума в небето подсказваше, че част от греховете, извършени в този град, ще бъдат отмити. Този случай нямаше да влезе в живота ми като гръм от ясно небе. Ако Джон ме беше послушал поне този път и не се беше забъркал в поредната бъркотия. Но проблема не беше в него, а в мястото. Не бях идвал тук последния път с нея. А сега в главата ми бе само един въпрос. Какво общо има тя с Джон и най-вече със случая? Не знаех дали все още живее тук или е заминал за Ню Йорк. Но все още виждам силуета й в мрака и все още усещам аромата на канела, идващ от градите й. Джеси! Не ме гледай, сякаш си видял призрак. Ела и ме отвържи. Добре ли изглежда? Какво се случва? Няма ли да кажеш най-накрая? Ник, повярвай ми, ще ти кажа, но първо имам нужда от питие. Ти искаш ли? Ти как мислиш? Все още се чудя какво по дяволите прави тя тук. И каква по дяволите е връзката й със случай Джон. Доколкото те познавам, не би ми отказал. А ще ми кажеш все пак какво се случи. Има ли значение, след като вече всичко е наред?
Приятели си имаш. Не. Защо? А заради шапката ли? Добре. Чак малко, брат, си печели преди 2 години. Казаха, че алкохола щял да ме убие. Или пък любовта. Болката в гърдите се засилва още по-рязко, когато видиш най-добрия си приятел мъртъв до теб и нищо не може да те отвлече от тази мисъл, освен въпроса как по дяволите попаднах